Здравейте хора, днеска ще правим 20к купи и ще отваряме тука Legendary Star Drop и ще дигнем Бери на 15 ранг, който Бери веднага като излезна го взех. Аз имах там събира за драго, там кредити и го взех. Имах 2000 и нещо. Заби ми. Така избягам. Аре, умирай, бе. Добре, я умря. Аре, бе, Макс. Още един кил. Yes, бе. И аз съм стар плеер. Ще му там лакче на това. На макса. Play again до 15. До 15 ранг. Ми кукът съм. Какво това е? Тая муха тук откъде се вземе, не знам. Някаква муха. Нещастна муха. И ми жужи, и ми пречи. Бате! Аз да остана малко топ ранг да ме довърши, бат. Нямам думи. Бе, тук има хил. Това още не се дива, бате. Добре. Пази, какво там ухавате? Но и пречи. Бате, как ми предсака супера. Също ти... Ще разкажа играта. Добре. Чакай малко. Той има бахти пина. Стой. Той има бахти пина. Ето, бе. What? Ето. Бате, какво стана, бе? Къде отида, бе? Бах ти пина. Там Мохамед разни. Аре, махай се. Ще отворя прозорците. Да излезе. Така. Малко ще има шум. Какво се прави тук? Мухата ме дразни, тая се махна.
Бате! Да, той само цели. Добре, не ме оцели. Така си пуснал страни, е така да ме хила. Ела тука. О, Бате, стига да. Пах ти пина. Аз ще спамала, бате. Не, аз ауто имаш по-добре. По-добре. Не, ще ме убие. Ето къде се последно. Майка. Бате! Бате, бе! Как останах на толкова малко, толкова бързо, брат? То нямам думи за него. Цак е край, бе, да победа. Разглед победа, брат. Разглед. Айде, сети ранг. Май излезе. Най-накрая. И да, той ще... добре. Няма да. Аз съм пак си тъпак. Аз съм много тъп. Нищо. И те направих. И така ще направим. Стане така, цак. Тук стана. Не, вата, що навлизам толкова. Бата съм на тук. What the fuck? Добре. What? Аз съм единствения, който са го убили. Човек. Тъпто. Не мога да плягам, защото имам еднакъв броя. Тук тия ще ги отварям на видео. Аз ще го отварям на видео. И така. Бате, защо? Или в нашия отбор ще има дами, или в другия ще има един. Защо? Бате, то Мортис влиза като танк. Да, бате, там е кемпи тука. И аз какво направя? Нищо. Не мога да направя. Бате, какво ме бие, бе? Такова. Не, бате, аз съм много тъп, бе. Що е спорно тук, бе? Бате, Манди много ме дразни. И Тос много ме дразни, бате. Тос винаги оцелва. Добре, и той умря. И ти умря. Тук
Ако им направих 2 в 1 и умряха. Да, ти кога се роди, бе? Кога се роди, бе? Кога се роди? Бат, аз се правя на танк. Уф. Разглед тия да го нямат. Да, бате. Те ме кемпат в храстите. Патара, дай шанс и аз нещо да направя. Дайте шанс на мене, бе. Добре. Цак, цак, цак. Уф. Нищо. Победих. Иди, вече сме на 9 тир. Тук ще ги бем вече. Няма просто. Ако Байрана не е слаб, де. Така. Добре. 2 в 1. Мисля 2 за 1. Цак. То беше ясно. Така. Сега. Отваряме Legendary. Legendary отваряме. Сега. Какво ще даде? Нов броуър. Ако даде нов броуър, следващия клип ще на него. What? Дай. Бате, аз стига, Що не е нов броуър, бате? Бахте потията. Баце. Пак те има то същия броуър. Охохохохох.
Добре, водим. Бате. Я се бяга, бе. Бате. Гледай какво прави нашия бате. Тук остана с него. Още едно. Yes, бе. Побърза. Айде, пак. Писна ми, искам само аз да съм с 100 броя. Искам само аз. Да няма друг. Давате. То. Много ме да разна. То, бате, как не ги... Бате! Изобщо не опи. Бате, глед. За това да ме убиват. О. Много бързо ги убил. Супер, мега опи. Бам. Бате. Да, бате. Всички килове са мои. Не всички. Половината. Не, докато не направим 15, няма да свърша клипа. Няма. Това между другото е най-дългият клип, който съм правил. Да, бате, аз докато се насоча към него, той ме убил вече. Докато ми зареди... Бате, значи, то слуга на Брок, що не си го оставиха като Стар Пауър? Що не си го оставиха като Стар Пауър? Да, бате. Писна ми да умирам. Само аз съм умря. Те двамата души, аз съм умреля. И двата пъти аз умря. И двата. Ама и само аз ги убивам. Ти пъти аз съм умрел, то един път. Моля ти се да няма бери. Моля ти се да нямат бери. Моля ти се да нямат бери. Добре, нямат бери. Аре, тук малко съм тъпа, но гласа. От него го убих. След тук има един. Той отиде там. Не, никой няма тук. Не.
Аз се избягах. Да, бате. Дадеш ме, Бате, как ще ме убиеш, бе? Дразня се. Айде, бе. Не мога да убия те. Айде, бе. Айде, бе. Айде, бе. Я бягай. Бягай, бе. Але бягай, бе, Ханк. Дразиш ме. Не, не! Бате! Пукук. Що сте? То Хак ме дразни. Къде е? То Ханк. То го убия. Айде, ела, бе, мишка. Пах ти мишката. Ела тука, бе, ела тука, бе, ела, разгия. Но не беше Ханк. Не беше Ханк. Та проблем, че не беше Ханк. Добре, та... Едно кълто. Сега. Да, бате. Ма няма да играя. Аз тук правя една локва. Който иска да влезе в нея, да влезе. Да, бате. Ай, стига, бе. Пак ти. Пише много. Добре, хора. Това мисля да е за този клип. Не можахме да го дигнем на 15-ти, просто вече нямам нерви. Ай, не се спи. Тук да знаете, че имам един мини профил тук. И ако искате в края на месеца, на края на сезона,
да ми изпратите в инстаграма вашите акаунти и да правя анбоксинг. Спокойно, няма да дърпам никакви пари, даже не знам как. Ако искате да. И в някой клип ще направим анбоксинг. Той инстаграма ми се казва по същия начин, както се казва тук. И така. Ще се постарая да сложа някакъв линк или нещо такова. Абонирайте се. Дайте един лайк. И... Ай, чао! Абонирайте се за канала, за да направим част 2 как правим бери на 15 раунд.